Здравейте! На вашето внимание предлагам една зимна велоразходка в Западен парк. Датата е 20 декември. Слънцето току-що е залязло, че са около 5. Вижте, тук е истинска зима. Всичко е замръзнало. Красота! Абсолютно 100% покритие. Не само града, ами тук е 101. Тук е 6 см покривката. Както ще видите на снимки и клипове, в града 4-5, т.е. в града на 500 метра тук в квартала. Но гората си е гора. Ето тук няма никъде топено нищо. Има само слегнало. Пада мъгла. Чувате как кръста колелото. Абсолютно зима. Залеза. Страхотно е. Няма нищо по-хубаво да си кара върху леда, където има сняг. Тук малко разтопено, но вече хваща хоричка. Ето и тук една слънчева полянка. Не е чула за затъпляне. Почти слънчева. Красота. Тихо, нежно. Трябва. Защото тук трябва да е около 0 градуса. Скоро.